приятели, днес ще правим скутерите дно. Здравейте, приятели, днес ще се мъчим да правим телък. Част едно. Да, част едно. От вчера съм мъча го правя, не знам, вие ще прецените в коментарите дали го добре го правя. Ето го е втория участник. Хора, сега ще скачаме тази шахта, се опитаме като нещо като рампо и това се правим за телото. Хора, тело и стъпа. Стъпа. Хора, сега ще се опитаме 2-3 кама, не знам дали ще стане. Значи първият това бега. Добре, първият става там. Първия стана. Втория път. Хора, сега ще се опитаме да направим това и да се преобърнем на тази страна. Е много опасно бъде. Да очите ми пре. Давай, Давай, снимал съм. хора, сега ще се опитам, като скача тази шахта, покажи шахтата. Ще се опитам да скача и да я писна с си. Ма не знам дали ще стане. Ако стане, да знаете, че утре няма да съм жив. Бегай там, бе. Петрас. Ай, давай. Давай. Да. Чай, не съм. Как там това? Да.